Нашата скромна слънчева система е дом на 8 планети, няколко планети джуджета и стотици луни от всякакви размери. Всичко останало се счита за дълбок космос. И до момента има само една единствена планета в това безкрайно пространство, за която сме сигурни, че поддържа живот. Нашата. Но дали наистина е така? В нашите съвсем близки съседи, астрономите продължават да откриват огромни океани, органични материали и светове, изпълнени с енергия. Дали там не се спотайва нещо, за което дори и не предполагаме? Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 места от Слънчевата система, където може да се крие живот. Някак си неусетно мина месец от началото на учебната година и вече се започва със здравото учене. Ако ви трябва помощ във формата на видеоуроци с учител, интерактивни учебници или пък синтезирани теми, може да изстреляте знанията си с Е-просвета. Само сега ви предлагаме специален талон за едногодишен абонамент на цена от 99 лева и 99 стотинки. По принцип тази услуга струва 191 лева и 88 стотинки. Изненадите обаче не свършва до тук, защото ако си вземете това талонче, вие получавате още супер яка раница с USB преходник, както и бутилка за вода с Bluetooth колонка и една специална изненада лично от мен. Линкче към всичко това има долу в описанието. Идете и разгледайте, или пък може да го вземете от търговската мрежа. Днес ви питам, какво означава да си жив? Какво според вас е нещо да е живо? Дръснете ми един коментар и да видим. Номер 10. Ганимед. Това всъщност е най-голямата луна в Слънчевата система, но е известна и с нещо друго. Тя е единствената, която има по-съществено магнитно поле, което, както знаем, е изключително важно за развитието на живот. Без защитата му, слънчевата радиация може да направи доста поразии. Ганимед е толкова голям, че има дори и сияния като тези на Земята. Според астрономи, един от пластовете на тази луна е направен от течна вода, която е затоплена от приливните движения, породени от огромната гравитация на Юпитер. Лошото обаче е, че ледената кора вероятно достига до цели 100 км дебелина, а това ще е адски трудно да се пробие. Поради тази причина, за момента изследванията за живот на Ганимед са занемарени, въпреки откритата наскоро тънка атмосфера. Номер 9. Церера. Преди години новините направо гръмнаха заради загадъчните светещи петна, снимани на планетата Джудже Церера от апарата Даун. Всички веднага предположиха извънземни бази или някакви напреднали технологии, но когато астрономите насочиха телескопите си натам, откриха нещо доста интересно. Церера е най-големият обект в астероидния пояс между Марс и Юпитер, но е едва 7% от масата на Плутон. Преди време дори се е считал за астероид. При него обаче има една особеност. Учени смятат, че е направен от минимум 25% вода, при това изключително солена. Колко от нея обаче е в течно състояние, не се знае, тъй като няма планета, която да го загрява като останалите луни. За светещите петна се смята, че са от сол, но наскоро се разбра, че те се изменят и движат. Какво причинява тази аномалия и разлики в размера, все още е загадка. В крайна сметка все пак може да се извънземни. Номер 8. Калисто. Този спътник е известен като най-грозната луна в Слънчевата система, тъй като е най-стар и покрит изцяло с кратери. Това на своя страна ни кара да мислим, че там има минимална геоложка активност или пък че е напълно мъртъв свят. Тогава обаче, къде би могъл да се спотайва животът? Белите петънца по кратерите издават, че това всъщност е лед, а дълбоко под него има сериозен океан. Наскоро се установи, че Калисто има атмосфера, направена от въглероден диоксид, азот и кислород, което предполага, че в далечното минало е имало условия и предпоставки за живот. Какво обаче се е случило,
и дали все пак няма някакви останки от него. За съжаление, все още няма как да знаем. Това е наистина един извънземен свят, вдъхновил и няколко холивудски продукции. Хора, я ми препоръчайте долу в коментарите някой хубав и нов космически филм, защото всеки се замисля, отдавна не съм гледал. Номер 7. Тритон. Сега се насочваме към най-студеният обект в Слънчевата система и отделно най-отдалеченият, на който учените смятат, че може да има някакъв тип живот. Средните температури там са около минус 240 градуса, което изобщо не е далеч от абсолютната нула – минус 273,15 градуса по Целзий. Там ледът е по-твърд от скала на Земята и слънчевите лъчи са незначителни. Сигурно вече се питате, как така на тази луна на Нептун може да има живот изобщо? Ами всъщност, учените наблюдавали криовулканизъм, или кално-ледена лава, която се стича по повърхността му. Тоест, Тритон си има собствен вътрешен източник на енергия, който да позволи развитието на някакви форми на живот. Все още обаче не е ясно дали под ледената обвивка има океан, но вероятността изобщо не е малка. Мисия до там обаче ще е изключително трудна, тъй като се намира на 4,3 милиарда километра. Номер 6. Марс. Когато си говорим за извънземни, Марс винаги е светът, който изкача на преден план, че дори си имаме и термин – марсианци. След Луната, това ще е вероятно планетата, която ще населим, като унищожим нашата. След това обаче наистина не знам къде ще отидем. В далечното минало на червената планета е имало течна вода, океани и вероятно обилен живот. Но неизвестно събитие приключва всичко това още преди милиарди години. Мисията на най-новият марсоход на НАСА, Perseverance, или Постоянство, е да открие дали наистина там е процъфтявал живот. Други учени са на мнение, че дълбоко в пещерите на Марс може все пак да са останали някакви биологични форми на живот, които да са отговорни за цикличното повишение и понижение на метана в атмосферата. Оставаме да чакаме откритията на НАСА и да видим дали наистина някога Марс е изобилствал от живот. Ето ни в средата. Докажете сега, че има живот на планетата Земя, като пръстите по един мощен палец нагоре на това видео и бързо продължаваме, защото следват някои доста странни извънземни светове. Номер 5. Йо. Спътникът на Юпитер, Йо, се счита за най-активният от геоложка гледна точка, като на него има над 400 активни вулкана. Този огнен свят прилича много на ранната Земя и затова учените предполагат, че в по-закътани и изолирани места може все пак да има някакви наченки на живот. При Йо обаче има два основни проблема. Първо, силната радиация от Юпитер, породена от близостта и до гиганта, и второ, прекалено малкото водна пара, която принципно се смята за основна за живот. Въпреки тези факти, от НАСА все пак смятат, че е подходящ кандидат и ще изпратят мисия до там през 2029 година. Вярва се, че под повърхността на Йо все пак може да има вода в течна форма и температура достатъчна за развитието на живот. Номер 4. Венера. Другата ни съседна планета е коренно различна от Марс. На повърхността й се намира един горещ ад с температури, достигащи до такива висоти, че могат спокойно да стопят олово, или около 450 градуса по Целзий. Но това изобщо не е всичко. Атмосферното налягане на повърхността там е 90 пъти по-голямо от това на Земята. Тоест, все едно плувате на 1 км дълбочина в океаните тук. Въпреки тези адски условия обаче, там все пак е вероятно да има някакъв живот. Миналата година учени откриха следи от фосфин на 60 км височина, където температурите са като в тропиците на Земята. Обикновено фосфинът се свързва с бактерии,
които го отделят по време на жизнените си процеси. Това навежда на мисълта, че по високите етажи на атмосферата все пак може да има някакъв вид микроорганизми, които да се хранят с химични вещества и да правят нещо като фотосинтеза. Учени допълват, че преди около 1-2 милиарда години Венера вероятно много е приличала на Земята, но парниковият ефект е унищожил планетата. Номер 3. Енцелад. Тази луна на Сатурн се нарежда сред най-обещаващите за наличието на живот, тъй като учените де-факто са засекли съществуването на органични съставки. Благодарение на гигантски гейзери, направени от лед, апаратите засичат наличие на азот и кислород, които имат ключова роля за формирането на аминокиселините, а те са градивните ни блокчета. Тъй като Енцелад е силно повлияна от гравитацията на Сатурн, нейните океани се нагряват до толкова, че изстрелват струи вода в атмосферата, при това на стотици километри, която обаче веднага замръзва заради ниските температури. Макар Енцелад да е в диаметър колкото широчината на България, тя е спътникът с най-много предпоставки, които биха поддържали някаква форма на живот. Потвърдената геоложка активност предполага наличието на хидротермални извори, около които може да вирее някаква форма на живот. Номер 2. Титан. Това за мен лично е най-интересната луна от всички, която е и кандидат за изцяло друг тип живот, за който съм сигурен, че дори и не предполагате. Титан е единственият обект в нашата Слънчева система, който има сериозна атмосфера, реки, езера и морета, които освен всичко са периодично допълвани от дъжд. Тук обаче има една особеност. Те не са направени от вода, както бихме предположили, ами от течен метан. Учени предполагат, че може да има въглеродни форми на живот, но и такива базирани на силиций. Ние хората, както и останалите живи същества около нас, сме изградени предимно от въглерод и дори не можем да си представим как би изглеждал животът, ако е изграден от друг тип елемент. Температурата на най-големия спътник на Сатурн е минус 150 градуса по Целзий, но дори и в тези условия се допуска наличието на живот. Атмосферата, за съжаление, е 2-3 пъти по-плътна от тази на Земята и е мъглива. Така повърхността не може да се наблюдава от космоса или пък от Земята. Смята се, че под нея има обширен течен океан, съставен от вода. Но ще разберем със сигурност чак през 2034 година, когато от НАСА ще приземят своя апарат Dragonfly. Номер 1. Европа. Не континента, тук вече има всякакви форми на живот. Говорим за спътника на Юпитер, който е най-видният кандидат, що се отнася до извънземен живот. Големината му е около 90% от тази на нашата Луна и под дебелата му ледена покривка се крие дълбок течен океан. Енергията си получава от гравитационното въздействие на Юпитер, което на своя страна създава триене и възможност за геотермални извори. Така на повърхността температурите не минават минус 140 градуса по Целзий, но под дебелата ледена шапка има океан с дълбочина от над 100 км. Тоест, въпреки малкият си размер, на Европа има два пъти повече вода, отколкото на Земята. Всъщност, компонентите за живот са си вече там. Вода, енергия, както и органични материали. Това дава надежда на учените да смятат, че може да има цели екосистеми, подобни на хидротермалните отвори на Земята. Наскоро дори откриха, че водата на Европа вероятно е солена, също като нашата тук, а това на своя страна позволява поддържането на по-сложни организми. През 2024 година НАСА ще има специална мисия с цел да установи дали наистина там има живот. Пишете ми долу в коментарите, дали вие вярвате, че някъде в нашата Слънчева система може да се крие по-сложен живот, отколкото предполагаме. Представете ли си наистина да има цели цивилизации, които процъфтяват в някои от тези спътници? Мисля, че дори имаше няколко филми по темата.
Хаштаг бонус – Плутон. В миналото се е смятало, че е абсолютно невъзможно да има живот на тази супер отдалечена от Слънцето планета, но пък сондата Нови Хоризонти откри нещо интересно през 2015 година. На най-известната нейна снимка, а именно сърцето, се е наблюдавало мистериозно движение и промяна. Това подсказва, че под леда е много вероятно да има течен океан, изолиран от слой газов и хидрати, които са с много ниска топла проводимост. Така въпросният океан може да е капсулиран в продължение на стотици милиони години. Много е вероятно да има и някакъв тип вътрешен източник на топлина, който да спомогне развитието на живот. Да не говорим, че Плутон има и тънка атмосфера, направена от азот, метан и въглероден диоксид. Тъй, че все още не трябва напълно да отписваме малкото джудже. Ако сте стигнали чак до тук в това видео, то подозирам, че ви е харесало. Затова оценете го с един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала. Става супер лесно. Ето тук горе. И ако чукнете камбанката така по-силно, тя ще ви известява за всяко едно ново видео, което кача. Ако пък случайно имате още свободно време и искате да научите готини и интересни неща, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! Какво трябваше да кажа тук? И до нови срещи!